чувство за хумор демонстрирахте в този момент. Ако трябва да съм честен, не очаквах, че ще ни бъде така лесно, както в Плевен. Аз и тогава не очаквах да бъде, защото имахме доста здравословни проблеми, доста по-малко на брой играчи, които можехме да използваме. Но чак толкова трудно не съм очаквал. Очаквах, че ще бъде трудно, но не чак така и не съм очаквал, че нашия отбор ще изглежда точно така, както играхте първите 30 минути. Първото нещо, което е, че в последната четвърт за мен доста добре раздвижихме на няколко пъти ситуация, топката раздвижихме и имахме отворени среди, които успяхме да изкараме. Ако там не бяхме успели, доста по-трудно можехме да спечелим. Според мен това е едно от нещата, но някъде мога да кажа малко повече енергия в защита в последната четвърт, така че и там допуснахме грешки, но няма значение. Това е нещо, което според мен в голяма степен е помогна. Не, нямам. Различни сме. Първо два пъти сме били, ние сме били два пъти в Черно море, независимо от това, нямам никакви претенции. Нормално е да бих искал да в Черно море, защото сме били два пъти. Нямам никакви предпочитания кой да бъде. За мен е важно моят фонд да изглежда доста по-добре от това, което беше днес. Според мен за всички се отрази положително, особено за тези отбори, които играят последни, защото доста късно започва техния матч. Не знам сега какво на предните години, но така се пада, че полуфинал и финал се светени. Не знам че може би по-добрия вариант беше първи и втория ден, след това да има почивка за десетина. Това не са нещата. Не знам доколко могат да ни стигнат, не знам доколко играчите могат да издържат, защото, както казах, имахме доста играчи, които са отводни проблеми с много малко на брой тренировки. Визирам Киринг, визирам Рискинков, Беклан Тереси, всички деца са доста малко тренировки в този период, който имахме матча. Това ви е първият мач в тази села. Как виждате съоръжението, харесват ли на вас и каква е атмосферата дори първия мач от турнира? За мен всичко е супер, нали, това, което като виждаме. Нали. Съжалявам наистина, че имаше такъв технически проблем с секундите, нали, минутите. Но сега може би има да си изкусоряват някакви точно такива технически проблеми, които възникват сега. Ако те са знали по-рано, може би са щели да го оправят. Залата и съоръжението, визирам и основната зала, тренировъчната зала, фитнеса. Вчера изгледахме и спа центъра, всичко е супер. Много се радвам, че в България имаме такава зала, защото повечето зали, които ги построиха, за мен не са дори на половината на това ниво, което това съоръжение. Първо да благодаря на тях за това, че са дошли до тук да ни подкрепят. И второто, не чух много добре въпроса, но това, което искам да кажа е да се надявам, че ние ще играем доста по-добре, ще ги зарадваме с по-добра игра, която показваме днес.